Здравейте, ние сме Sworn Gamers и това е втори епизод на Dota, на който ще играме на 5 Insane бота. Вече сме по-добри! Дере. Пока. Ти с кой сега герой ще играеш? Няма да играме с тия предишните момче. Не знам бе, кой ми падне това леде. Тихо, тихо. Никой няма да се сети. Не бой се. Така. Добре, кой герой да си взимам аз? Не знам бат, вземи си кой искаш. Ма аз не ги познавам. За Знаеш, че съм малко нубче, а? Аз си взем някакъв стрейнч си, но не знам. Да, си взем някакъв. То Кристал Майден. Кристал Майден, да, кофто. То ми струва ми се тази симпатична. Та малко трудна. Не, че е трудна. Windrunner. Windrunner. Това Да, е... Intelligence. Не знам бат, вземи си кой искаш. Добре, Алина. Лина е... Flyer. Ако знаеш да играеш с нея. Аз съм играл някога с нея, обаче не знам какво да сглобям, трябва да ми казваш. Знам какво да сгубяваш, ама трябва да играеш умно бат. Добре, айде, взимам и Лина. А, Коя магия да качвам? първата. Добре, чете. Предполагам. Малко количка. Дай малко Сега не знам кой да играем бат. Утре ще те черпим. Ще играем и Аре. аз и на теги. Добре, сега какво да сглобям? Първо таки за ината, как беха тия? Ну талисман. Да, бат и аз си вземах ината, бал съм. Опа, тука. Само мога да паднем от ти, сме много тарикати. Нищо. Нема да се притесняваш. И нема се коси, се бръснеш. You don't say. I don't. Аз съм мид бат. Ето, виж сега ти какво им купуваш на шлаците, а я не знам защо да му вземем. Я му правим бутушка. Не също и аз съм мината, но и също ще правим. Гледай, он му взема бутс от фейлскин. Това Да е бе, и само взимам Брой, Gloves всеки of рок Haste и да му правим бутушче. Какво? Да бе, също. Колко съм тъбе. Бате, ти си по-умен от мен, си по-нов. И си по-нов. Ти си по-умен от мен, ти си по-умен от мен, ем си по-тъп. Да бе, бате. Ватка естествено. Седно да живееш дома и да избегаш на обед. Бате, с нощи цел ден момче играх Дота. Не, вчера вечерта цел ден играме, нали? Все та вече. Като боре. Той откачил бат. Така. Взимай палката, бе, взимай палката, спири криповете. Аз тия сега момчета, надявам се да ви хареса. Ако не, че черпиме по една ракия. Are you kidding me? No, I'm I'm joking. joking you. Wow. Oh, you kidding me? No, I'm joking. Тихо бе, тихо, нали че правим такъв клип, тук издаваме какво ще правим сега. Да бе, да бе, Бате, сега трябва трием си. Не бе, оставям го така па... Да бе, уни няма чатната, ама няма кой да ни гледа. От този канал... От този канал... ти без да правиш гледания случайно така. Коя магия да качвам после? Втора или трета? Втора май ти беше стъно, да, и пасивка. Всичко е важно, всичко. Така, Пасивката- другата е Ст. Втора- Какво правим бе? Аз си гледам магийките и си се... Качи си една стъно, бат. Че видим кое ми е Стън са. Качи да не те качим за първия полет на Нью Йорк. Да, Стъно ми е Т. Тъй и Ф. А и Ф ли е Стън? Не, Ф-то първата магия, майче. Да, Ф-то е първа магия. Ти откъде ги знаеш, бе? И бате, Разбира се, ти нали беше най-големия плеер в София. инда дупница. Бе, доста мана има то хиро, бе. Хиро брат. Intelligence. Пам! Тисърто Silk Road. Ако ме разбереш. Ако не, you gonna die. Ой, на колко кръв го остри. О, при мене са трима, брат ми. Па живи и здрави, аз много поздрави. Нема го фане магията. Абе, оттам бе. Не са трима бе, двама са. Двама ли? Абе, трима са, бе. Абе, такъв е герой. Това му едното му е котрако. Па аз съм бил до сега по кучето, колко съм шматкав. О, колко си тъп. You don't say. Ама, ако ме разбираш. Качвам си всичко да знаеш. Всеки магии, каква ми дойде тази. Гледай на ваксина. Стой, спирам, сложи пауза, спирам клипа за малко. Така, пускай пак, дойде тук това.
Добре. Ай! Брат ми си има... Брат ми си има някакъв гост. Не ти чуеш ли как викат, момче? Не. Един приятел на брат ми е дошъл и сега може да се чува как вика той от другата стая. But this is not problem for me For me too. because Because you're my... the beautiful life. my beautiful life. Марчел, после трябва да направим клип на Майнкрафт. Сега съм обмислил всичко, момче. Утре след училище, може след лостовете, може да такова. Може да не излизаме. Да не излизаме. Да, на центъра. Добре. Чипач. И аз съм си бегал до базата, бата, ем и хамбургери съм. Да, не вика един хамбургер. Играчка хамбургер! Бате, аз си знаех, че ти не си аз. Как така? Аз си знаех, че ти не си аз. Аз съм баща ти. Ти си надарен с напопатна сила. Значи безопат. Искаш да кажеш, че съм... Стига са игри. Ау! Ох, това заболява, Не бе, не се бълта. Ако ме разбираш. Ако не... You're gonna die. My friend. I'm your friend. No, wow. You're Are you my kidding me? проститутка. Пусни го по-бръже, бе. Бау! Дай го, бе. И за малко да го оттепам сега, ако имах ултиматум, умираш. Ву! Оп. Леле, умирам! Умрех си. Как се разчепи тая, като падна. На колко? Хелца. На колко? Ама Един е на много, други устих на малко. Сега ще се, че за първ път играем с линцето. С лина, така че ще си пина още малко кола. Бат, ти си... something страшно. Wow! You don't say. I don't think you've got that smile. I've gonna... Бат, стей се оти... Аз съм интелидженс, нали? Да. Сега си взимам такова като тебе, едно такова, как беше, бе? Да е това Rope of the Magi. Абе, направи крачето, но... Направи го! Еми, сега не взимай нищо. Пази парите. Добре, взимам си една палшинка. I'm going to die. No, Само man. магите ми беха с Д Да, тук си правим парички. и с Т. И аз некога играех само с Лина, момче, ама нормал ботовете ми ме скъсваха. Така че мога да се каже, че съм много по-добър. Те горе са много замаяни, бе. Никой няма там. Абе ти отци поставили са кулата на 70% кръв. На 70%, он би ги поставя на 0%. Но не се сили да не ти издърпат ушите. Ги би ги издърпат, я ще как. Опа, кой има ултимат сега? Така, моето момче, ултиматум ми е много зверски. Първо пускаш стън, първа и ут на някой бат. Т, първа и ут. ТФ ут от цели беше, не знам дали Т, беше. Ф, Г. Да, ТФГ. Много са ми неудобни тия. Стой. Т, Ф, Г. I'm waking up. Intelligence са били интересни геройчета. ТТБ. Да, ма сабата, ако един направо... Да не казвам какво ще стане. На това мечката е време да умре. Опа, ти ли дойде, бе? Снах ултиматора, Макайо избегал мама модел. Това взема кръв и тук и при моите, бе. Аз помислих, че дойде при мене. Това пък каков ми се телепортира. Добре, аз само мога да го изчорбим. Ама са двама момче. Бе, аз сачи дон. Двама са. Ела на кула. Се регенем първо и... Ела на кула. Леле, че ми изяде и тука. Там трябва май да има руна, па не знам. Мога да е дошла или долу, или горе. Там би трябвало, ти при... По принцип там я Да, взема. верно, винаги като играем се долу се пада на това.
Некто странно е, бат. Ако ме разбираш. Да, разбира се. Сега не знам какво да сгубявам, бат. Направо забрих всичко. Ганим ще правим. Кой е Велин, бе? Велин... Ганим! Идвам при те да ги гърбиме. Стани некой, бат. Ето, сили бир. Иут! Пам! Много Браво, зверски, много лут ултимат имам. Я, тук. Еми, стънни го. Нема да го догониш, нема горе, има кула. Я. Оу! Идвай. Отивай Хикс. Хигза го сбутаме това. Добре, айде. Само я чуем да видим дали има руна. Бате, много ме кефи, че е това. Кое? Intelligence героите има толкова много мана, момче, направо мога да си... Това имам силата. Направо изкъртвам! Я, инвизибли. Охо, не видим си. Стой, първо да дам до тебе. Няма се косиш. Они... Стъмвай, бат. Та. Бам. Леле, умирам. Ето. Бойко, поне да го утепаш, момче. Леле, не го уби. Yes. Ахаха! Па ти с Зев си играеш, бе, кирлор. Много тъп се получи. Ти си като химикал около лицето, бе. Бате, не знам, що с Боем чест ти казвам. Аз преди време като го сгубях, като играех, сгубях един некъв, има един такъв, сега ще ти кажа как се казва. Жезел, бе, жезел. Да, един син и един червен. Червено го Аз червения го сглобях и он бие демидж доста. Не, ти трябва. Син сега правиш и ти, аз правим това. Това е за ултимата да ти е по-силен. Добре, а къде е това Point of Booster? За какво ти е? За то синьо. Е тук. Там ли е? Добре. Първо си купи такова при жената Staff of Wizard. Къде е то? Там при жената. Под Зевс къде е. Добре, Staff of Wizardy. Ето го, Staff of Wizardy. Имаше 500, колко за една полшинка. И за един телепорт. Стига сте полшинки, ела Хикс. Бе, полшинки си имам, бате, винаги, па не ме интересува. Стой са магиите си забравих. На Д. Ела бе, стън, бате, бой. И на Г. Добре, като ти забравиш магиите, ела ми стънни ти. ДФГ. Не е Ф-то. ДФГ е. Дали? Да. Сега разбрах и аз, че е Д. Абе, на тук. Друг път като... Това некъде. Бутнаха Никола. Да, това. Друг път като играеме, знаеш как искам да направим? Да дигаме левел заедно. Те го тук регенерация. Остави го регенерейшн. Добре. Ама я няма мана, на мен ми тре. Добре, взимай го. Ти си имаш фул. Бой, стън. Тук ли си, бе? Бат, ти си тук. Ето го, ма то не е истински, бе, това му е мечката, бе. Ама имаш и другия беше тук. Много са ми неудобни магийките. Ти си луд. Като Робин Худ. Ще го изчакаме ли този младеж? Се насъбрали, ама ела е тук. Ма не мога да ги гледам. Я го бе, ей! Бам! Добре, че я пуснах по-нагоре. Сега прецених всичко. Отепахме ли го? Да. Аз ли го отепах? Не аз. Yes! I'm waiting. Хиксо бутат. Леле! Ама ела тук за тебе, зад нас. Къде, бе? Избега. Он ме ударили, те ли? Ето го. Ето го, бе. Не нацелих къде пуснем тъ. Ултимат, момче, му пускам.
ако го напитам. Я отнах, са утвам. Не може Не да мога умре. да го догоним. Не мога да го догоним, момче. Леле, я че умрем, бат. Връщай база, момче. Инволкер. Дева мама му, дева ги... Он има така магия, къде мога да пуска къде иска. Гледай, бутна кулата. Мамицата им къпа. Стой да не ойдем пред них, направо са ме изкартили. Не бе, прибери се дома, сега я се спавам след 20 секунди. Само се е тук на кулата. Виж къде съм. И си пускай Направо магия. ме изфърлят. А ако мине тук отдолу. Готов си, бе, моето момче. Регенни се и само пускай магии. Прибира се, пускаш магии. Добре, аз съм си вземал Staff of Wizards и имам още 1000 другото. Къде беше? Blade of ала нещо си. Вземи си и това. Огре Акс. Брадвата. Кое е това Огре Акс, бе? Там пак при жената е, бата. Първото най-отдолу от лево. Огре Акс, добре. И идва и да ги стъниш, бата. Иде. Къде е? Първото най-отлево. Добре. Много са ми неудобни копчетата тук, момче. Направо качвам. Един стън и умират. Идвай. Знам. Бам! Той го станах. Вуп. Леле, ултиматум. От! Няма да го фанем. Един умре! Другите бегат. Няма да го фанем, момче, иначе му се ултим. Забавя се малко. Ти ме бавиш, момче, като ходиш пред мене. Бате, размини се. Ела е тук. Колко пари имаш? Малко. Къде съм тръгнал па аз битбокс да правим? Добре, защото отивам там, като можеш да отидеш ти там. Ама бате, така че умрем. Стой бутнем Трябва тази сме кула. заедно. Тая кула я блъскам. Пали се от имоти до сите. Само Ако блъскам ме кулата и разбиеш. изчезвам. Они всички тука. Без един. Не, двама са май. Добре, да, идвай. Момче, сега трябва избиваме трима или двама и почваме хикса, ма блъскане много. Бегай, връщи се. Имам стън, момче. А ако ти върне регени се, сега и аз се връщам се. Добре, ама аз съм си, имам си мана, имам си това. И аз си Ама нямам. трима са, сам няма никакъв смисъл да се... Колко пари имаш, Микай? 947. Продай тази помощника. И да си вземем Blade of Our City. А това къде е? Пак там при жената. И после там трябва 1200 е там. Не знам. Стой са, кое е Blade of Our City? Е па Добре, 4. намери го. И сега ми трябваш 1200. Идвай. Идвам. Теба мама им деба грозна. Ако ги стъннеш или първа и после стън. Станах. Аре бе! Не се прави така. Пуснах я много напред магията. Мога на един да му ултим. По-утни му. Са и аз утвам. Обаче нищо не стана. Стой, забавиха се. Нема, връщи се. Майка ви дева тъпа. Деле, леле. Сега докато всички са си у базата, момче, трябва да... Дама тука идвай. То ми идва. Добре, аз мога да го скърскам, май това. Остай го сега, мани го ела тука. Стой малко. Бате, нямаме тимплей, затова... Лайнарска история. Добре, връщам до базата. Идвай! Идвам! Сега ако беше по мене го взимахме. Марчел, не мога постоянно да те слушам. Нали трябва и аз да разиграя малко, и аз да направя. Ама нали ти казвам какво да правиш? Нали трябва да пазиме, гледай какво ти татка, с факт, че ни влезнат от всекъде. Аре тъпата момечка на това да мрие. Бей, щом са двама.
Бегай ти. Ева сме и ние двама. Стой в базата си. Аре, то ме подгони, момче, айде. Ау, бегай си. Не идвай. Не бе. Сега си регенвам. Ела да ги регеннеме, ако ме зачакаш. Аре. Нема не, 7 ботове, момче, само един път сме били и то 4 бота. Колко кила си, момче? Защо винаги ти правиш по 724 кила? Къде да отиваме? Тури ми чекче. Оти ни влизат и от трите страни. Ела ги си. Перкаме. Бато ни вено от трите страни влизат. Много. Връщи се на Хикс. Айде, бутна. Айде, големи крипове. Абе, ние наши ги отепваме, бе, наши. Така. С Зевс обаче ги правиш луди. Луди, они наприя нас луди. По принцип да, обаче колко аз съм умрел 2 пъти и ти колко... Аре, ето умира, бат. Саме зачакай, ти като му влезеш и он избегва вече. Айде, избегал ти. Има друг, не видиш ли? Так, стана го. Да му утим ли? Я Да от нас. стигнем. О, супер. Стой бе, го гони бе. Какво да гоним като ни Ето го бе. от тука и... Изпуснах си герой, момче! Ня. И това. Ева, мачо. Ева. Ба, то се върна с мазаняк. Я го чеках, сука. Идвай, Хикс! Добре, връщам се. Че от криповете, че ми изкъртат след малко. Ще остава долу, бе. Я ти казвам ти. Сега те сами каза идвай Хикс, съм тръгнал към Хикс. Не ми се оплаквай се. Ако аз ти казвам принцип. Принцип, но те разбирам. Его бе, виж го за тебе, бе. Добре, спре. То червен пражляр. Айде си. Оба, всички са. Идвам, регенвам и идвам. Идвам, регенвам и идвам. Така. Без да ме хулиш. Абе, то синя блейд, таков да е меч, такова бе жезъл. Пуска ли такова някакво? Не, дава ти ултимата, после не ти го прави. Добре, по-бързо зареждай, бе. Аре, идвай, няма какво е. Идвам, бе. Да, бе, на половин кръв да дойдем, ако искаш. Момчето... Ама не са, ако беше ги... Момче, бе, на половин кръв ли да дойдем? Стига ми вика. Ама аз си казвам. Не мога да дойдем на половин кръв. Те го пато къде си е застанал. Те го я. Те па си изпуснах герой. Умре. Така, браво. Много си изпускам героя, като не са ми удобни копчетата. Стой Хикс, идвай. Сигурен си. Кайлчо. Видим ли го, момче? Деят. Ето. Цак. Идвай долу, като можеш. Как идва долу, бе? Еми, Това чех да го настигнем за малко. ще го бутна. Идвам, ама чех да го настигнем за малко това. Тук. Идвам, бе. Нема да стигнем, ти си го убил вече. Какво съм го бил? О, добре, тръгвай към мене. Това направих. ДТГ. Идвам. Тук съм, бе. Драги, бе, двамата ли са такива, бе? Един е таков и с тебе. С мене вика. Биеше по то. Това беше таков животинец. Цак! Верно ли не го стъмнал? Има малко до ултимат. Видим ли го край с него. Ой го, бе! Защо не биеш? Изпуснах си герой. Как ги изпускаш, бе? Толкова Ема виж са, не са ми удобни копчета и не мога да натиснем F1. Къде е телепорт, бе? Купи си.
Ева е то тук, къде си къде си застоява. Сега трябваше да мине с мене за то да го изкъртиме. Но много неща трябваха, ама... На Хиксо нема никой, нали знаеш? Ето, гледаш става. Идвай Хикс, бегай им. Ето пак си изпусна героя. Ето, умирам. Аз казвам, взимай телепорт и... Няма место за телепорт. О, не, много сме слаби момче за чет, за Пети и Сейн. Къде сме тръгнали? Не играй с мене тогава. Си почул! Пойнта в Бощер. Сега отивам да си купим. Сега отивам да си купим Point of Booster и направо не мога да ти обясним. Защото ти 16 лева. Че свикнем бе, няма да се притесняваш. Че оправим и аз няма да съм слаб цел живот. Поли! Лили! От трите страни са ни влезнали. Така. ДТГ. То тук че ми изяде. Това не е човек. Ево да ги видиш тук колко човек са. Един е вече. Ево бързо ми помогна, защото сам не мога. Двама са бе, двама са, къде съм тръгнал. Ма не трябва да пазим шока. Идвай тук. Стой, тук съм аз. Стано. Не го фанам. Ако нещо го... Не ги гони, връщи се. Ето го бе. Паси изпусна герой. Паси изпусна герой! Пази ме, Бегай. Не, много сме слаби момче. Направа е да ни дигат и да правим нова, която няма да снимаме. Примерно. Не, изтри това. Не мога да го крием. Голема работа, къде сме паднали са. Това никой не се ражда шампион. Да, ма няма смисъл го качваме. Нищо, че гледат как ни мъскат. Ще го кръстиме фейл епизод. Не, ще се казва разгром. Как ни разгромиха така балтчетата. Добре, аз повече с Лина няма да играем никога. Ето го то бе. Убиваш го. Я гледам да пазим, не да убивам. Аз пак гледам да убивам. Ако мога да ги задържи или хон да си купим Perseverance. Не знам дали не ти обещавам нищо. Ево. Пичок. Ето пак си изпусна героя. Ето бе, виж криповете ще ме килнат. Виж, що он убил. Умрех. И Волкер те отепа. Ако му е. Жив и здрав да е като му отепал. В следващия епизод му Марчел трябва да играем с хора. Ама много ще е по-зле. Луни са добри. Че ни се сипат. Значи, искаш да направим така, че докато не биеме, да не е такова. Докато не биеме 5 бота инсейн, да не... В смисъл, постоянно правим клипове на 5 инсейн бота и докато не ги кюнеме, да е такова. Да. И аз. Постоянно да сме ни инсейн. Един път сме били 4 инсейн бота и то беше на клипа, обаче клипа беше стена с него. Изтрихме го, защото беше за моят профил, после направихме общия профил. Смет. Нищо и аз не се притеснявам. Мале погледни. Ти се спални само стой по мен и може да ги обърнем, имаш шанс. Добре, айде само по тебе стоим. Ама не ти обещавам, че ще ги целим със стено. Първа винаги първи им пускаш.
Добре. Много са. Е, го гони, няма смисъл, но ако ги гониме, ако ги фанеш Юстън, да. Ай, само по тебе ходим. Сега долу. Станове, манове. Не знам, няма никой да влезне. Мечката му влезна на този стън. Къде съм? Не, аз чумрем. И аз винаги, момче, като влизам в бой, се губим и само помпам магиите и не знам къде съм и какво става. Нямам пари да направим това. Ако мога да ти дам, по едно време можеш я нацни Алиес. Не става. Ето, може нацни Алиес и цъкни Шър. Знам, ама не става. Как че не става? Не става, ма, нали се от това. Много тъпо. Иначе пусках 2 улта, бате, 2 пъти го пусках. В смисъл? И пък... Нали трябва да чекаш улто да ти зарей. Аз сгубих почти ите мотока и да ти го върне пак. Помни къде ни дойдеха... Не. Препоръчвам ти да си ги оставяме, да си ни дигнат и да си отиваме. Его я първата кула деят. Абе, нема да се дам лесно, бе. Добре, и аз също. След малко. След малко не мога да спирам сега. Ето, за малко и ги фанем, сега ако имах рефрешерор. Гледате как ме дразнат, само ми влизат от стаята бате. Постоянно трябва да прекъсвам. Уни тия двамата, че ме сусипа. Хелвай се. Сгубил съм го. Гледай това как си бие тук най-спокойно. Ти можеш сега да ги задържиш, аз да ходим да си купим нещо. Не, стой тук и напред си Oblivion став. Правим си този став и трябва да ходим горе до тази женицата. Ости напред си Oblivion став сега, от тук може да си го направиш. Сега инвентара ми е пълен и съм почнал да правим нещо, така че... умрех. Как умирам така, бе, бате? Изобщо не видях на колко кръв съм, тъкмо тръгвам си пускам стърно и умирам. Остави ги да ни дигат. Това е Зевс, бе, бате, Зевс машината. По принцип да, ама фактически... Да, как и ми извика всички крибове тука. По принцип да, ама фактически не. Помни. Айде. Всичко свършва днес. Утре, бе. Аз ги оставам да ни дигат. 1-7-5. Пълен Отдат се 2 пъти, бате. Си ти ги остигна по половината кръв почти. Айде, умираш. Умираш, чувства си дъха. Олео, криповете ме запраха, бате. Нищо. Къде биете това, бе, биете кулата, това да ни дигат и това е. Аз съм жив, че ме килнато ще един път за щастие. То затворим този тъп прозорец, че... Пускам си автомата, стана това. Омпа не ми даде да си го пуснем. Килвай ме. Не може да ме килне, бат. Не килна. Добре, това беше за този епизод. Тук разгромиха ни малко, ни шум. Следващия епизод пак ще е на 5 и 7 бот, обаче следващия епизод ще ги биеме. 100%. Докато не ги биеме, не качвам. В смисъл, снимам и като ги биеме само този епизод. Смисъл, затваря си устата и влиза в мрежата. Няма влизам в мрежата, защото аз спирам клипа. Добре, чао!